Ами имаме господин Марек Дяков на работното му място. Здравейте! Здравейте, радвам се да ви видя. Какво ново покрай ансамбъл Гоце Делчев? Хубави новини? Да, разбира се. Ансамбъл Гоце Делчев тази година, в този сезон навършва 75 годишен юбилей. И за голяма наша радост успяхме да заангажираме зала 1 на НДК точно на 4 май. И възнамеряваме да направим наистина един голям и хубав и достоен празник за един ансамбъл, който е доказал в десетилетията творческа работа, че е образец и че е талон в българската фолклорна действителност. Това е наистина един от най-емблематичните ансамбли на България, но има и друга новина, нека да я споделим. Да, ансамбъл Гоце Делчев, преди да споделим другата новина, да кажем, че Гоце Делчев е първи ансамбъл в България. По негов образец се създават след това и професионалните състави. Но освен юбилейното честване, друг акцент през тази годишния сезон е откриването на нова мъжка вокална група към ансамбъл Гоце Делчев, което е ново явление не само в ансамбъл Гоце Делчев, а въобще мисля, че и в културния живот на София. Такава вокална група обмислям от много години да създадем при ансамбъла за автентично мъжко пеене, само от мъже, но така сега се обединихме като енергия няколко човека и с подкрепата на господин Асен Падлов, главният художествен ръководител на ансамбъла, и с няколко съмишленици решихме, че сега ще бъде старта на тази група. Премиерата ще бъде в зала 1 на НДК на 4 май 2020 година, когато ще бъде юбилейното честване. Обявяваме като първа дата за първа среща на всички желаещи да вземат участие в този състав 1 декември, което е неделя, в 18.30 часа в залата на ансамбъл Гоце Делчев, който се намира на Пиротска номер 5, в традиционната, в нашата си сграда. Добре дошли са всички опитни самодейци, които живеят на територията на София и областта, които ще могат да посещават редовно нашите занятия, да се запознаем за първа среща и да уточним. Подготвим се много интересна репертуарна стратегия за този състав, така че мисля, че всички ще бъдат така запалени и мотивирани да това нещо да се случи и да стане един от елитните състави, не само на ансамбъла и в София. Колко човека възнамерявате да съберете в тази мъжка група? В тази мъжка група броя изпълнителите за нас няма да бъде важен. Той може да бъде и много количествен, може да бъде и малко количествен, но важно да бъде качествен, да бъде истински и пеенето да е сърцато. Добре, нека накрая да повторим още веднъж поканата, който желая да участва, има опит в мъжката фолклорна група, кога? Точно така, 1 декември, неделя, 18.30 часа, Пиротска 5, сградата на ансамбъл Гоце Делчев.